вице-президент на Република България, ще ви помоля с ваше позволение да ръкопляскаме на доброволците, които безвъзмездно видяхте на екрана какво направихте. Госпожо вице-президент, днеска вие казахте на журналистите, че доброволците трябва да имат такава кръв, която да им помогне безвъзмездно от сърце да направят това, което те направиха в Аспарухово. Това са нашите доброволци. Позволете ми няколко думи да дам възможност на госпожа вице-президент да сподели от този микрофон. Добър вечер на всички. Ние май нарушихме протокола, господин Раев, но аз не се притеснявам. Аз не се притеснявам от нарушаване на протокола, особено в такава вечер като днешната. В тази зала сега, в момента, има особена енергия. Събрани сме хора с различни професии, но обединени от едно нещо, което се нарича човеколюбие. Затова разрешете ми да се обърна към всички вас като публика и към всички вас, които сте на сцената, уважаеми дами и господа, с сърдечното обращение, скъпи човеколюбци. Това е, може би, най-подходящата дума, която намирам искрено и от сърце, за да се обърна и да ви приветствам за това, че тази вечер ще направим преглед, за да възстановим фестивала на червенокръстките и здравните филми, който спря през 1991 година за огромно съжаление. Хуманизмът обаче, човеколюбието, добросърдечието отдавна са напуснали бойните полета и са прекрачили границите на която и да е държава. Отдавна за човеколюбие, за милосърдие говорим, когато срещаме керваните бежанци, сполетени от тежки беди. Хора, които бягат и напускат родните си места от природни бедствия, от катастрофи. Хора, които се намират в местата за лишаване от свобода. За милосърдие и за човечност говорим, когато трябва да помогнем на създаващ се живот, на родил се живот, когато трябва да подадем ръка, за да подпомогнем този живот, когато трябва да помогнем на възрастните, на децата в неравностойно положение, на жените, на болните хора, на гладните хора. А началото на 21 век не е толкова щедър към човешкия род, макар и мнозина от нас да искаха да можем да го определяме само като век на знанието и на индивидуалния просперитет. Няма как да стане. Има общочовешки ценности, които са валидни за всички и за всички времена. И милосърдието, и добросърдечността са едни от тях. Ние ли, българите, не знаем какво значи милосърдие и добросърдечност? А кой спаси своите евреи и не даде нито един от тях? А това знае ли го Европа? Или трябваше един евреин, Барзуар, да напише малка книжка
в която да отдаде почит и заслуженото на целия български народ, на всички български институции за спасяването на всички евреи. Ние ли не знаем какво значи сътрудничество, когато в Израел преди няколко години бушуваше пожар и част от нашите великолепни пожарникари отлетяха със самолета и дадоха помощ, за да бъдат спасени човешки животи? Ние, българите и българския народ и нашата нация, сплотена от много етноси, знае какво значи милосърдие и добросърдечност. Ние ли нямаме достойна смяна? Имаме я и ги видяхме на екрана. Нашите деца, доброволците, които се подредиха до Българския червен кръст, за да подадат ръка на хората от Аспарухово, които изпаднаха в тежка беда. Заедно с нашия кмет и с общината, те успяха да направят и невъзможното, за да помогнат. Това е българския народ. Направили сме поуки след страшните световни войни. Разбира се, има още за какво да помислим. Не всички поуки са извадени. Не сме се научили твърде добре да живеем исторически, да не забравяме някои тежки поуки от историята, защото забравяйки ги, така наречените политически елити правят грешки и не могат да вземат верните решения. Но тази вечер аз няма да говоря за политика, а ще говоря за достоинствата на тези, които са човеци, творци, хора, човеколюбци, милосърдни, които знаят как да отговорят на нашата българска приказка: ризата си да свалиш и залъка си да разделиш, за да го дадеш на другия. Това е нашето отечество, това сме ние, българската нация, но трябва да има политици-родолюбци, за да го разнасят и да го говорят по света, за да се знае. 2014 година многократно ни напомни, сякаш обратно пропорционално на щенията на някой от политическия елит да разделя народа, че природата е по-силна от нас и единственото спасение е единението, човеколюбието и милосърдието. Затова съм щастлива, че заедно с светската власт днес тук сред публиката са представители и на църковната власт. Заедно всички и с вярата ще можем наистина да кажем, че сме способни ризата си да свалим и залъка си да разделим за другия. Много ми се иска тази вечер да намеря за всеки от вас най-подходящите искрени, топли думи, посветени на новото начинание да възстановим, да тръгне отново прекрасния Червенокръстски медицински фестивал, защото той е поучителен, той е възпитателен, той показва не регионални измерения, а световни измерения, защото е отправен към световни и към вечни ценности за човешкия род и за нашето предназначение на земята. Разбира се, няма как да не споделя с вас, че аз лично се вълнувам чисто искрено човешки от присъствието в тази зала и на тази сцена от хора, творци, национални и хора дошли от съседни държави, които творят културната памет на човечеството. И за мен е чест да говоря пред тях,
но не искам да злоупотребявам с времето и да го превръщам в лична привилегия, защото тези хора, творците, ние познаваме и обичаме чрез техните роли на екрана, в театъра, в киното. Ние ги познаваме и в техните лични роли, когато отново застават на екрана и аз се заслушвам в тяхното говорене за техния личен живот. От тях знам, че животът е една голяма сцена, на която всеки играе своята роля и трябва да играе добре. Разрешете ми, скъпи и дълбоко уважавани от мен творци, да споделя с вас още нещо. Човешко е на тази голяма сцена живот да можеш с чест да поделиш личната си роля с ролята на другите. Аз искам да мога да чувам вашето мълчание тази вечер, днес, на творците, мнозина от които са тук, на тази сцена. Искам да мога да разчитам вашето мълчание. Искам да мога да правя добра преценка на знаците на вашето мълчание, защото вие много често мълчите. Да говориш е лесно, да мълчиш обаче е много трудно. В тази зала, тази вечер, сърцата на всички нас топтят в един ритъм. Обединяват ни общи емоции. И това са емоциите на милосърдието, на добросърдечието, на човечността. Нека да ви благодаря, господин Раев, лично. Нека да благодаря на господин Григоров. Нека да благодаря на националното ръководство на Българския червен кръст за това, че ме поканихте да бъда патрон на възстановяването на нашия червенокръстски фестивал. Нека още веднъж да поздравя чуждестранните гости, които са днес тук и споделят същите чувства. Нека мислено всички да прегърнем младите доброволци, които видяхме на екрана и за които господин Григоров каза: ще го има българския род, ще го има човешкия род, защото младите са заедно с нас и те са там, за да подадат ръка и за да помогнат в беда. Не искам никой от вас тук, в тази зала, и всеки един, който ни слуша, който се е посветил тази вечер на това събитие, да се почувства забравен и неуважен достатъчно от моите думи. Искам да уважим творците, които са тук на сцената, за да възстановим фестивала. Те са тук, за да ни покажат, че вяра има, надежда има, имаме сърца, имаме души, можем да разчитаме правилно знаците на историята, можем да се обичаме, можем да се уважаваме и можем да прилитаме не само в мислите си, а и в делата си, далече, далече отвъд държавните граници, за да си помагаме. И най-накрая сърдечни благодарности на домакините на този прекрасен комплекс, които днес от рано сутринта ни посрещат, обгръщат с внимание и топлота и дават възможност нашият фестивал да стартира успешно. Позволете ми още веднъж да изкажа моите най-топли и искрени човешки чувства за нашето всеобщо чудесно начинание. На добър час и нека да ни има, за да ни обичат децата ни и да знаят, че и нашето поколение има все още какво да даде. Ние сме зад тях и пред тях и до тях и винаги сме готови да подадем ръка. Благодаря ви за